Днес ще готвим особуко. В превод едната дума означава кост, другата дума означава дупка. Това всъщност е от телешкия джуан, кръглото парченце месо, което вътре е с кост и в неговата дупка на коста има костен мозък. Елементарно за приготвяне. Единственото, което е, че отнема малко повече време, което пък създава удобство, ако имате да си свършите нещо вкъщи. Започваме. Особукото, което трябва да е подсушено, месото с салфетка, дафинов лист, чесън, доматено пюре, телешки бульон, лук, морков, вино и розмарин. Нарязваме лука и морковите наситно, чесъна също наситно, а месото, особукото го овалваме в брашно и хубаво го изтупваме. Хубаво трябва да сме изтупали мръвчиците, след като сме ги оваляли в брашно. И сега просто трябва да ги запечатаме от всичките страни и ги вадим в подготвен съд. Готови са за вадене. Сега слагаме лука и моркова в същата мазнина. Ще им сложим сол, за да може да омекнат по-бързо и добавяме чесъна. Слагаме и чесъна и 2 супени лъжици от доматеното пюре. Виното. Разбъркваме добре. Връщаме особукото. Бульона. Моя пада на парченца, защото се е жилирал. И сега ще подправим с дафинов лист и розмарин. Черен пипер. Уникален аромат. Захлупваме и оставяме на слаб огън за около 2 часа, 2 часа и половина. Още малко. Тук възможностите за гарнитура са всякакви. От картофено пюре, ориз, булгур също може да направите вече както искате, може да развихрите въображението си. Аз лично направих малко качамак с масло, малко пармезан и отгоре ще поръся с гремолата. Това е комбинация от настъргана лимонова кора, нарязан на ситно магданоз и чесън. Придава една свежест и лека киселинност от лимона. Уникално!